Това не е студентски протест. Това не е окупация. Това е паразитиране. Това е паразитиране. Паразитиране за сметка на студентската автономия като идея. Ето защо. Първо ние не приемаме тази проява да се третира като студентска. За нас тази проява е антистудентска. Ето, аз съм докторант. Ето, вижте, докторант съм, зачислен съм. Не дойда докторант, зачислен. По история, нова българска история. Тема студентски движения между двете световни войни. Първо, ние не приемаме тази проява да се третира като студентска. За нас тя е антистудентска. Това се потвърждава от факта, че господа окупаторите не превалират каквито и да е искания, свързани с проблемите на образованието. Второ, ние квалифицираме съгласен да се започне такава конференция. Борис Боя се казва, искаме да довършим декларацията си. От студентско ученическо движение призив. Искаме да продължим да четем декларацията. Ние квалифицираме действията на господа окупаторите като антидемократичен метеж, тъй като учащите се в Софийския университет дори не са били попитани дали са съгласни да се започне такава окупация.